Професионалната гала вечер по кикбокс в град Дупница предложи на зрителите изключително стойностни битки. Събитието започна с три подгряващи двубоя, като началото дадоха двама малки бойци – Радослав Василев от Дупница и Станислав Вълев от Варна. Победата бе за Станислав, който е син на световният ни шампион и настоящ селекционер на националния отбор по кикбокс Владимир Вълев Питбула. В останалите две подгряващи срещи Сашко Николов от спортен клуб Патриот Дупница победи с 2 на 1 съдийски гласа Димитър Вълчанов от спортен клуб Нефтохимик. Стефан Аджов от Спартак надигра категорично Петър Волев от Файт клуб. Основният матч на гала вечерта Pro Fight 18, европейският шампион Доброслав Радев победи с 3 на 0 съдийски гласа мароканеца Сабри Бенхения. Боецът на спортен клуб Патриот спечели тежката битка срещу класният възпитаник на световно известния треньор по кикбокс Майк Пасение, който бе въгъла на Хения. Чувстваме се перфектно, мина не как трябва, но явно нямаха този късмет, но гледах да обърна шата към моята игра. Трудна беше срещата, видях в началото, първия рунд започна добре, след това съперника по някакъв начин ти разгада играта или съм се заблудил? Да, той ми знаеше, играта беше ме доста добре разследил, но просто се получи, че влязе едно неочаквано коляно още първи рунд, което ми разби носа, спряме дишането, оттам се набърка цялата ми игра. И да, не се получи точната игра, която аз очаквах да направя. Почиташ аматьорски мачове или професионални като тази на гала? Разбира се, че профита, но аматьорски съм и в крафта, аз от доста време игра аматьорски. Знам си перфектно тактиката на аматьорски с отучкуването. Просто за профито ми трябва още доста спарки партньори, за да мога да се подготвя хубаво за една дадена гала. Трудно е, защото трябва да съчетавам моята работа, която е и нощта, и дневна. И доста трудно съчетавам с тренировките. Трудно мога хода някъде за по-дълго време на лагери да направя хубави спаринги. Трудно ги съчетавам, но кажи речи, успяваме. Това е работа. Работя му хранител работя. И да. Това ми е истина. Нямаш друг избор, трябва да имаш време и за тренировки, то е ясно. Даже записах ги да учи сега тази година и ще стане още по-сложно, но ще се справим, аз съм сигурен. Предстои световно, ще участваш ли? С живот и здраве, надявам се аз след този матч да видим, като изтираме, да няма никакви сериозни контузии. На 100% отивам, ако сме живи и здрави. Ще починем една седмица, да видим как с какво. Малко възстановяване е нужно и задължително след този матч. И ще продължим подготовката на 100%. Дупница не, ходим по София при моя доста добър приятел Стоян, той е управител на Крилхел, той ще се погрижи за нас, сигурен съм. А криотерапия правиш? Разбира се, не само това. Масажи, който трябва наместване, което не трябва, от всичко по-ново. В единствената женска среща с шампионския пояс се окичи опитната Теодора Кирилова. Състезателката на спортен клуб Армеец София надигра с 3 на 0 французойката Синди Силвестър, която излезе на ринга за своя 103-ти професионален матч в кариерата. Това е пореден успех за Теодора, която се състезава единствено на профи ринга, а нейн треньор е съпругът ти Марио Кирилов. Успешният тандем жена успех след успех в последните години. Доста опитна е по принцип и много класна и съм много благодарна, че се съгласи да дойде тук в България, за да направим този матч. Както знаете, в чужбина няма аматьорски кикбокс, всичко почва от професионално ниво, така че през годините вместо аматьорските тя е натрупала свой опит на професионалния ринг, като даже преди един месец последния матч беше на Thai Fight, турнир четворка, така че наистина е сериозно, но аз също подходих много сериозно и много съсредоточено върху подготовката си. Абсолютно всичко проучих и знаех, че бъде много твърда и корава съперничка, така че се подготвих изключително физически, за да мога да я изненадам. Ами аз също имам своя опит вече, мога да така да кажа, да смея да твърда. 10 години съм в националния отбор, преди това съм тренирал от 13 години кикбокс и муай тай, така че
мисля, че нали, опита също моя се показа на ринга. Спокойствието, което имам и показвам на мачовете, е благодарение на това, което на моя опит. Опитах Теди, как каквото и каза, всичко чу на ринга и го изпълни. Много рядко се случва. Ами така, тя е доста рутиниран и опитен състезател и аз се радвам, че направи такъв матч точно с наистина толкова титулована състезателка като Синди Силвестри, че успя да покаже на какво е способна. Кой гледа детенцето сега в момента? На Теодора Бабай. Ма видях, че върви по вашите стъпки много сериозно. На 4 години и половина, но кога ще е първият матч, тя ще си прецени сама. Не, кажи ми какво предстои, освен на световното, друг матч ще има ли преди това? Не, Теодора няма играе на световно първенство, тя играе само професионално. В смисъл, тази година игра на аматьорски състезания, единствено и само защото нямаше професионални срещи. Ние сме взели от аматьорския ринг всичко, което сме искали, така че... Ами така съм решила по принцип. Пандемията така малко ми обърка плановете последната година и половина-две. Трябваше да работя с някой друг аматьорски матч, но дай Боже всичко вече да си дойде на мястото и продължавам отново по план в професионалния ринг. Безспорно най-атрактивният двобой на стадион Бунчук в град Дупница се получи между капитанът на националния отбор по кикбокс Димитър Пенчев и неговия съперник Захир Заиров от Нидерландия. Представителят на спортен клуб Скорпион Плевен победи с 3-0 съдийски гласа азербайджанеца, който е с нидерландски паспорт и също е от школата на Майк Пасение. Тежка среща беше, тъй като противника ми беше много корав, но бях го добре проучил като цяло и не ме изненада с нищо. Общо взето мислих, че противника ми ще бъде доста по-мек, но той се оказа доста горав противник и трябваше да променим тактиката и да го натиснем малко повече. За да... Това нещо изтощава ли те психически? Ами не. Аз съм играл с доста тежки противници и не мисля, че на някой съм давал задна или някой съм се огъвал, така че продължаваме здраво напред. Да, това е една репетиция преди световното. Мисля, че ще бъда за световното в още по-добра форма, в още по-добра кондиция и мисля да влизам в призовите места. Да, това все пак ти е мечтата, нали така? Да. Титла, която все още нямаш в колекцията. Точно така и мисля да я превзема, да я взема тази година. Останалите 5 двобоя от основната файт карта също бяха изключително стойностни. Огнян Мирчев от спортен клуб Мусаши победи с 3-0 молдовеца Александър Скроп. Даниел Гецов от спортен клуб Армеец постигна успех в тежък матч срещу Душан Радович от Сърбия. Дупничанина Иван Костадинов загуби от кикбоксиора на ЦСКА Пламен Павлов. Срещата бе прекратена след лекарска забрана поради контузия в глезена на Костадинов. Представителят на спортен клуб Победа Враца Михаил Велчовски постигна поредната си победа с 3-0. Този път възпитаникът на треньора Венелин Янков се наложи над украинеца Александър Погребной. В успорван матч Александър Рибников от спортен клуб Спартак Пазарджик победи с 2-1 съдийски гласа представителят на спортен клуб Профайт Михаил Рангелов. По принципа на Доброслав Радев съперника не е случайен. Видяхте, че той е с колко мача на профи ринга и във ъгъла му е Майк Пасение. Само това говори, че този състезател е доказал се, за да излезне Майк. Ние това искаме. Ние не искаме наредени мачове и да правим пиари тук пред публиката. При нас няма такива неща. Искаме всичко да е истинско, за да може всяка година така да се развиваме и да има все повече хора по галите и да ни харесват. Точно това целиме. Искам слаби съперници, искам добри съперници. Просто искаме да покажем на хората, че сме истински и че не правим наредени мачове. Реагирахте много адекватно. Трябваше да е в зала гала вечерта. Един ден след това излезе заповедта за ковида и веднага преместихте на стадиона. Мисля, че ви се получи даже още по-добре. Да, и това е мнението и на другите хора тук, дето бяха на галата. Може да стане традиционно на стадиона, защо пък и да не направим и две гали, след като имаме сериозен гръб зад нас от спонсори, от приятели. Така че не е проблем организационно, вече сме в час с всичко, така че не ни е проблем да правим гала вечер и две в Дупница. Колко време ви отне организацията на подобна гала вечер? Ами, значи около близо 2 месеца.
защото ние направихме фай картата, ние бяхме организатори на ринг, на осветление, на музика, нали? В смисъл, всяко едно перо мина през нас. Бяхме от менеджер до водещ, така да кажем, защото на кантара бях и водещ. Но го правим от сърце, не ми пречи. Може да се превръщаме във всякакви хора, защото това, което видяхме днес, просто си заслужава. И с удоволствие ще го правим, докато сме живи. Следващата спортна проява на Българска конфедерация по кикбокс и муайтай е държавното първенство в стил лоу кик, което ще се проведе от 1 до 3 октомври в град Варна.